За мен е наистина много съм доволна да съм пред всички вас. Благодаря на организаторите, че ме поканиха. Истината, вече съм много доволна да съм тук, поради която приехме, че наистина нашата дейност е насочена към младите хора, към, не само към екстремно обречените, да кажем, но основно към младите хора и като такава винаги са ме питали как започнахте, как успяхте, какво направихте, защо го направихте. Със сигурност мога да кажа, че от хоби, нашето хоби превърнахме в начин на живота и начин на работа, което много ме радва за нашия канал. От друга, тази ни работа доставя впечатление на много други хора да се забавляват и да се изкарват добре. Само секундичка, сигурни си, че не прекъсва това. И така, как да почна всичко? Както спомена, при представянето ми наистина съм завършила международен туризъм и първата една от първите ми работа беше туристическа агенция, работа в офис, организатор. Разбира се, по това време най-актуално бяха почивките в Гърция, Турция и така нататък. Плаж, море, къпане, нищо чак толкова интересно. А ние от край време се занимавахме и ходихме по планини, карахме ски, всеки уикенд бяхме някъде. Не може да си представя някой уикенд, а не съм някъде в планината или където и да било извън София и да правим нещо различно. Колела или нещо нестандартно. Поработих малко в тази агенция и усетих, че тук нещо вече ми стяга и не става точно това, което искам. И тогава започна да се оформя тази идея за нашата организация Приключенска мрежа, AdventureNet. Идеята беше да започнем да предлагаме и екскурзии малко по-нестандарти, с нотка на екстремно усещане, нали, приключение, почивка сред природата и по този начин хората да се отпускат, да се зареждат, да си почиват, да се откъсват от ежедневието си и да са щастливи. Започнахме наистина това нещо да го правиме от нулата. Идеята беше, всъщност, в началото нямаше дори такава идея, ходихме с приятели, добавлявахме се, после идваха приятелите на приятелите и така малко по малко. Разбрахме, че се харесва на хората, правихме, предлагахме такива пътувания с колела, планински, велосипедни преходи. После, след една година, се заводи идеята с рафтинга. Рафтинга, предполагам всички знаете, е спускане с назоваема лодка по река, която има пръзи. Съответно има много емоция, адреналин, много хубаво и весело изживяване. Тогава в България се правиха инцидентни спускания, примерно ентусиаст, има лодка, подходящи или не, отива на реката, пуска се. Ние решихме това нещо да го стартираме. Изпроба грешка, проба грешка. Само работа и бизнес. Защото началото беше ради да се пуснем сега с тази лодка. После вече започнахме да го предлагаме на клиенти, които никога не са го правили. Съответно, ние трябваше да имаме необходимата подготовка, да натрупаме необходим опит, да може да им предложиме, да кажем, качествена услуга, хубаво изявяване, професионална подготовка от страна на хората, които са в лодките, професионална екипировка и така нататък. И това не е доста време, ако трябва да съм честна, около 10 години. Как започна всичко? Точно при 10 години, на 24 май, решихме да предложим такова рафтинг пускане и буквално минахме в София с колело през центъра, да разлепихме такива обяви. Рафтинг спускане и на другия ден събраха хора първите ентусиасти. Първата година имахме едно пускане, на втората година имахме един месец работа. Примерно всеки уикенд идваха хора и това вече беше много за нас. Паралелно обаче ние се занимавахме и всички работихме. Нали, говоря аз от мое име и от хората тогава, които бяха въвлечени. Брат ми и някакви наши приятели, които, нали, са били ентусиасти и са ни помагали. Всички имахме друга работа от 9 до 6, нали, стандартна, която беше основния начин на прехранване.
значи несигурност тогава. И всяко свободно време извън работа и време на работа понякога сме използвали да се занимаваме с тази организация, да проучваме, да ходим някъде, да правим, мислиме как да го направим. И тяние на времето, след 3 години се появиха и други клубове, след 4 години вече направихме първо откриване на Рафтинг сезон. И до сега, това вече е 10-та година, която работиме, показва, че в България има изключително благоприятни условия за това нещо. За провеждане на рафтинг и за развитие на рафтинг имаме много хубава река, имаме много хубава природа. Сега за чистотата на реките имаме още това много да желаваме, но тук вече ни чака много работа и желание от страна на всички. Междувременно започнахме без офис, офиса беше в къщи. Последвахме офис, Маничът, после малко по-голям. После малко още по-голям, защото трябваше някъде да се организира, да се идват клиенти, да се правят срещи. И много важното нещо, което беше, трябваше ни склад, защото в един момент имахме вече 5-6 лодки, една лодка е около 50 кг и е 4 метра и повече. И за цялата тази екипировка оборудване ни трябваше място, където да го съхраняваме. Също така използвахме една база на реката, може би ги знаете Кресненските санчета, къде са, не знам, че сте пътували по този основния път, 79. И в началото базата ни беше там. И през сезона всичкото оборудване отиваше там, работихме 2-3 месеца, колкото работихме, после всичкото това нещо се връща обратно в София. Към рафтинга се прибавиха паралелно и другите екстремни дейности, като преходи с коне, с колела, каньонинг, това изпускане с въже по водопади, всякакви такива по-екстремни и нестандартни дейности. Разбира се, през лятото организирахме вулкания. Даже сега идеята ни беше да направим бази на морето, но това стана в последствие, не толкова бързо. Ските, както си представяте, всяка дейност е сезон, основно се прави през пролета и през лятото. Есента ни беше такъв малко мъртъв период, който нямаше нищо какво да правиме. Понеже всичко в началото, което успяхме да генерираме като приходи, да инвестира се и реинвестира се, нямахме излишни средства. Есента беше, бяхме поставени малко в такава ситуация, че хем имаш време да отидеш някъде да направиш нещо, хем нямаш средства. Зимата, също освен че карахме ски, решихме и зимата вече да я превърнем в работа и направихме ски училище, за да запълниме и тази ниша. Ски училище и много училище, разбира се, къде беше много хода в наши времена. И така, не беше лесно, имахме, разбира се, и много трудни моменти. На няколко пъти излизаше да се отказвам, майка ми няма да забравя и като ми, как ми казва, Емилия, не може ли да си намериш малко по-лесна работа? Вика, мама, ако не е трудно, няма да е интересно. Тя не ми вярва, разбира се. Сега вече ми повярва, защото наистина успяхме с доста упоритост и постоянство да превърнем наши хоби в дейност. Аз се надявам няколко път да можете и вие да дойдете на да видите какво става въпрос и забавлявате. Така, чакайте, че тук съм си нахвърлена неща, които искам да казвам. Ще имаме и снимки междувременно, накрая, да видите. Паралелно покрай рафтинга, знаете, това е колективен спорт. В една лодка има 6-8 души, всичките трябва да гребат, за да върви лодката нормално, за да плуваме както трябва по реката. И почнаха да ни тъсат тимбилдинги, защото се оказа, че рафтинга е много с тимбилдинги, така наречени, така модерните напоследък тимбилдинги, сплотяване на колектива. И оттам тимбилдинга за няколко години се превърна във втората ни основна дейност. Започнахме да работим с много клиенти, корпоративни, и малки и големи, целогодишно това е много, защото тимбилдинги се провеждат почти през цялото време. Разбира се, основно ни търсиха,
за такива, които са свързани с малко нещо по-различно, на рафтинг, екстремна дейност, някакъв ивент сред природата, но разбира се, правихме и такива, които са на закрито, игри, позиционни, може би сте били, имате представа, за какво става въпрос. Към този възел се добавиха последствия и детските лагери и работа с деца, защото хората, които идват на рафтинг, те са млади, имат млади семейства, имат дечица. Всеки пита, направите ли нещо за деца и постепенно започнахме да правим нещо и за деца. Само, че ни трябваше повече време, за да координираме и за да развиеме тази дейност, за да бъде достатъчно разработена и безопасна и професионална при работата за деца. Знаете, че не е изобщо лесна задача. И така започнахме да правим и такива детски лагери, скаутски приключения. И децата идват с път на палатка, правят рафтинг сред природата. Идеята беше още от малки да погледнат с други очи, да се поради това желание отвътре тяхно да опазват природата, нали, да се грижат за нея, а не това юзерско отношение, което е характерно напоследък. С нещото, с което, да кажем, е много горда и доволна. Паралелно, през цялото това време, когато имаме, нали, свободно, не работиме, отиваме на проучвания, пътуваме, ходиме на други реки. И така при едно посещение на река Тара в Бозна, която е безумно красива река, много чиста, се породи идея да направим на реката, на нашата река. Разбирате, там каньона е толкова дик и толкова красив, че не може да се сравнява до голяма степен с нас. Но намерихме все пак подходящо място и от 3 години тази база в момента се развива и е направена така като къмпинг. Има си място за хранене, за почивка, много е приятно. И се занимаваме и с нея, като допълнителна, като допълнение към този пъзел приключения, който създаваме неусетно. Другото нещо покрай рафтинга, може би знаете, това е нов спорт, нова дисциплина и в световен мащаб. И съответно в България нямаше спорт рафтинг, нямаше състезания, нямаше отбори. Успяхме да го направим това нещо и да го създадем от преди 5 години. Сега мога да кажа, че вече има няколко отбори в България, които се занимават, ходят по състезания. Успяхме да направим няколко състезания тук в България. Даже имаме участие на български отбор миналата година на световното в Коста-Рика, което беше наистина голямо предизвикателство и приключение. Има материали в интернет, може да разгледате при желание. Цялата тази работа ми носи огромно, на мен е личен план, вече и професионален последствие, носи огромно удовлетворение, защото виждаш резултата веднага след дейността, т.е. човека идва, да кажем, пуска се с лодка или кара колело или нещо, излиза от водата и този характерен блясък в очите, който се придобива, когато изпиташ така адреналин, емоции, когато се откъснеш от основната си среда и се потопиш нещо друго, нали, малко си като децата, реагираш първосигнално, много добре се отразява на хората и това ми е най-голямото удовлетворение, да кажем. Така веднага се вижда колко са доволни и щастливи. И това, разбира се, ни мотивира да продължаваме и да се развиваме и да действаме по-натам. Разбира се, не е лесно, защото хората се забавляват, а ние вече сме от другата страна. Може би искаме да се забавляваме, ама вече не можем по този начин. В случая отговорността и цялата организация вече на нашите ръце и ние трябва да създадем всички условия, те да практикуват безопасно и да са щастливи и доволни. И определено мога да кажа, че във връзка с това, с този целият колектив, тук колегите на предишната лекция казаха, ставаме едно семейство, нали, от един, двама, трима, после идват и още и още. Това е така, но всички хора в началото идват с нагласата, супер, яко е тук, те как се живеят добре, забавляват се, ходят и нагоре надолу. И
идват и ме питат, може ли да почна работа, ще ме вземете ли. Работи един месец, вижда, че вече като си отишъл от другата страна, далеч не е толкова лесно и доста по-отговорно. И имахме проблеми по отношение на това, защото такъв екип се трудно. Тези хора, които идват, тя трябва да са много мотивирани, амбициозни, силни като личности. Нали, трябва да са и физически подготвени добре, да кажем един ранкинг. Нали, той трябва да ви умаят приказки, пък докато прави всичко безопасно и ви още да не усетите, да кажем, че има нещо по-опасно, той всичко е в неговия ръце. Той трябва безопасно да води лодката, да знае къде да мине, как да мине и също време да ви създаде този фън и това приятно, тази приятна емоция, специално за вас. И имахме трудности и все още имаме трудности по отношение на екипа, защото това са млади хора, те се развиват, напред да стигат до едно ниво. Доста са свободни и трудни за управление в един момент. Но в течение на времето се трябва да съберем стабилен, мога да кажа, устойчив екип. И през сезона в момента работиме с близо 50 души. Нали, работят и с лодките, и за цялото, за протичането на цялата тази дейност е необходимо използването на микробуси, нали, хората трябва да се транспортират и то не е един, а примерно пет. Само като сравнение, преди сме работили, сме започнали с една военна лодка, такава тип понтон, не знам дали имате представа, сега ще покажем ти малко. А сега работиме с 11-12 лодки и за всичките трябва да има екипировка, необходимото оборудване, бус, който да ги транспортира хората и така нататък. Не е много мащабна организация, но все пак за нашите представи, като знам къде почнахме, вече е. Като финал мога да кажа, че за мен е така целият ми опит, който натрупах с тази работа. Първо, работата наистина е моят живот и аз много си обичам и много съм удовлетворена от нея. Работа постоянно, това може би е като минус. В момента нямаме друг избор. И че младите хора наистина могат да започнат от нищо, стига да са постоянни, смели, да не се страхуват от предизвикателствата и да не приемат всяко не и няма и не може, ами да го отхвърлят и да намират начин да се справят с всякакви трудни ситуации. Пожелавам на всички, които не са намерили призванието си, да си го намерят и наистина да са успешни, да срещат това, което правят и да са удовлетворени. И това е. Хората казват, че който обича работата си и не работи цял живот, пожелавам да. Просто за ваша информация, така да видите все пак за какво става въпрос и малко клипче. Тук кадри от ски учениците. Ето примерно процес на товарене на лодка върху микробус. Да, в принцип трябва да се използват и ремаркета, и върху бусовете. Ето примерно да се прави инструктаж. Ето така изглежда тази лодка. Това е професионална нафтна плътка, 6-местна. Инструктора в случая прави инструктаж на всички. Сейфти брифинг го наричаме. За това какво трябва да знаем, какво трябва да направят по време на пускането тук. В началото ползвахме такива лодки. Втора ръка я купихме от Турция. Ето тук пак имам инструктаж. Това е морската база. Това е каньоник. Правиме каньоник в района на пак на Креса, там където правиме и рафтинга. Това е водопад Влахи. Много красив водопад до село Влахи. Тук с колелата. Това е кадри от базата в момента, където е Кърпинга. Ето, така изглежда. Долу е реката. Базата е така малко количка. Това е отвътре. Има каминка,
Ето тук, пак имаме скриптар, това вече е по-скоро кадри. Това е мъжки отбор на тренировка, който ходи в Коста-Рика. Тук са на свалното трасе в Чехия, в Прага. Тук пак особена маркета лодки, много родителището. Това е на морето. Всяки води за плавление, сърф, това са тимбилдинг. Трябва да видим от тимбилдинг. Игри за плавления. Това е от едно състезание, това е женски отбор. Тук в България се проведе. А, ето това е са кадри от самото начало. Първата лодка, с която правихме пускане. Така излезеше. И първия пуск, който имахме белия. Тук имаме кадри от мъркане. И това пак е с първата лодка. Едно от първите пускания преди 10 години. Каньоник. Тук сме на някакво състезание. Печелили сме някакви медали. Ето тук прекъви склончета. А, междувременно участвахме и в тази акция спасителна, която беше по време на наводнението, миналата днес и по-миналата есен. Тук тези хора, които са в района, сигурно знаят каква беше реката. Правиме и такива обучения за разни китове, а това е най-корегата, която организираме от няколко години. И доброволци идват и почистват реката и бреговете около реката и се събира наистина. Ето виждате как изглежда реката. Това цялото нещо и бъде. Това запазва време на обучение за гидове. Ето на морето. Ето го отбора, който това всъщност е закадри от Коста-Рика на български отбор. Сега не сме се представили много на висота, но като за първо състезание не беше зле. Ето ви тук. Рафтинг спускания. Пак морето. Колела. Ето базата, как се вижда долу реката. Ами базата е на основния път е на Т9 в началото на Кресненското дефиле. Сега Благоевград надолу, като се тръгва, все едно е след и още надолу, този тунел в началото, ако го знаете. Там, около тунела. Там отдясно, нали? Това е от един тимбил. Игри, приключенска игра. Това пак е състезание, така наречения хет-по-хет, паралелен спринт. Две лодки тръгват. За принципа на елиминацията. Това е базата отгоре всъщност. Това е отстрани на тунел точно. Тук са едни водопади пак в района. Много красиви, Шейтандерен се казва. Мястото. Конните преходи ги правиме подножието на пирини. Наистина е много красиво. Виждате. И това мисля, че. А това пак са спасителните акции. Състезания. Ето тук, когато намериха този камион, който беше потънен на наводнението. Знаете, може да ни разкажете малко повече за спасителните акции? Ами да, ще ви разкажете. Сега, всъщност това беше не минал тесен, а по-минал тесен. Декември, тази вече не беше ясната, декември месец. И следствие на силни валежи, реката започна да се качва. Ужасно много, защото ние сме свикнали с едни нива на реката. В случая тя се дигна на места за 6 метра. Не знам дали можете да си го представите това точно. До такава степен, че започна да залива крайбрежни територии и къщи, съответно ако има населени места там. На две места или три заляли самия път основа на СФ-9. Не знам, помните ли го това като събитие въобще как беше? И ние в
бяхме тогава на базата по стечение на обстоятелствата, защото се случи събота и неделя. И малко трещени наблюдавахме нали, това покачване и просто бяхме... Не знаех какво да мислим вече. Така или иначе нямахме друг избор, защото бяхме там, гледахме. Сутринта ни викнаха в района на към Сандански. Имаше някакъв багер, който е работил и е правил изкупни дейности в реката. И както си е стоял там, изведнъж е дошла при първата приливна вълна и той вече е в средата на реката. А шофьор е вътре в багера и не може да мръдне от това. И първо ни викнаха да отидем да го спасим, ако можем. Докато стигнаме, те се бяха справили с тази ситуация. И се връщахме вече към базата и шегувахме, че ако виж може да ни викнат и от друго място. И наистина, за това това стана точно така. Тези къщи, които са след Благоевград, срещу монтата, не, срещу картинка. Има две къщи, които са много близо до реката. Те бяха буквално заляти до втория етаж. А вътре имаше хора, даже в едната къща имаше и малко дете. И вечерта, всъщност гражданска защита като е дошла, са мисли, че могат да ги евакуират там, но реката прища. И се оказа, че не могат и понеже ни знаят тук в района, се обадиха и викнаха и в 12 часа през нощта ходихме да ги спасяваме тези хора с нашите лодки. Нали се стигаме до къщата, обезопасява се, прави се обвъжена обстановка тролей, полиспас, така наречения, и един по един тези хора, които бяха в къщата, заедно с детенцето, всъщност ги евакуирахме на брега, с тези къща и на тези дяди. Нямаше как да влезе и от гражданска защита ни дадаха една стълбичка и всъщност имаше едно балконче, спряхме с лодката под балкончето и с стълбата той слезе, успя да слезе и се беше по пантофи беше. И те хора наистина са преживяли ужасно. За лято има всичко, колите съответно, паркираните, които са били там в гаража, пред къщата, всичко. И така, последствие пък се разруши пътя на преди Кресна, пропада там преди камион. Сигурно сте чували за него и участвахме в тези акции за търсенето на шофьора и на камиона, който за съжаление беше загинал и нямаше какво да направим. Така. Тук са детски лагери на ски детски лагери. Тук пак има не детски лагери, детски рафтинг. Това е в село Бати, където има и проекти за опазване на хищниците. Ако имате време, може да се разходите, то не ви е далече. Наистина много приятно място. Това е въжена градина. Тук пак детски лагери ще влизат с лодките, басейни. Отмъркам кадри. Сърф на морето. Това пак е състезание в Босна. Ето това е пада на Влахи и това отколена. И това е участието на България Костелика на световното миналия октомври. И това е. We'll be right back.
Пък ще благодаря ви много за вниманието. Тъмна вечер, друзини. Коя година започнахме? Това ли беше въпрос? Да, да. Ами, всъщност идеята за Adventure Net се зароди 2000. Значи миналото година правихме 10 години, 2001. А самия рафтинг започнахме една година по-късно. 2002. Значи имаме вече 10 години рафтинг, 2012. Моля, дигайте ръка, ако ти вади въпроси, да го направим с микрофоните. Ако имате такива. Чува ли се? Аз искам да го питам, какво ми се казва. Какво ни кара в началото да, докато сте била на работа, да започнете тази ден с стартинга и изобщо да се насочите към предприемачеството? Ти казваш, че това е нетипично за жените. Или по-скоро жените са доста малко, жените предприемачеството много много време. Истината е, че в началото аз не съм мислила, че ще направя бизнес от това нещо и начин на работа. По-скоро ми беше предизвикателство да започна нещо ново и да правя нещо, което ми хареса. За рафтинга специално наистина беше голямо предизвикателство, защото няма и вариант от България за това нещо. Има много дейности, които окей, виждаш как става, казваш, че тя ще го направя, но ще добави и това и това и това. А тук в България нямаше някаква история и малко трябваше да сме проба грешка, нали, сгрешиш тук, разбереш това не е така, продължаваш нататък. И разбира се, ходихме, в началото нямахме възможност да ходим по други страни, но в един момент почнахме да ходим в Европа и на тези състезания, и на тези реки и се виждат как се организират там, какво трябва да се направи. Но мога да кажа, че в България също и в Европа има много хубави места, кажем, ако направим паралел с Европа. Но и в България тук условията, които имаме за като река, като потенциал, като природа, са доста добри. Сравнително. Добър ден. Въпрос по принцип. Знам, че в Европейския съюз има много такива проекти, които подпомагат развитието на такива спортове, като вашата цялата дейност. Вие занимавали ли сте и мислили сте да се занимавате в такава насочена на кандидатствата за проекти, да разширите дейността и повече неща да занимавате? В момента даже сме подали документи по тези програми за регионално развитие. С идеята, понеже района на Кресна е много привлекателен, не е развит толкова туристически, има села под подножието на Пири, които са доста атрактивни, с хубава гледка, малко тип селски туризъм. И понеже всички тези хора, които идват на рафтинг, те искат някъде да спят, нали, да си вкарат добре. Започнахме да работим с няколко къщи за гости в района. После се зароди идеята и ние да си направим някакъв такъв комплекс, който да е различен от базата с къмпинга, защото не всеки иска да спи на палатка в случая. И истината е, че в момента да, с тази идея сме подали документи и чакаме да бъде одобрен. Този проект, ако ще го има, се надявам да. Един статистически въпрос насам. Имате ли като статистика колко хора са се пускали от началото до сега с рафт по реката? Общо не. Но примерно мога да направя един паралел. В началото на реката имаме един уикенд работа и тогава се дойдоха да се пуснат 2001, 12 души. Сега на сезон, за да ви го обясня, да си го представите, значи събота и неделя правиме по 3 пускания на ден, в 10, в 1 и в 4, защото има много желаещи. И работиме с пълен капацитет лодки, т.е. с 11 лодки, влизат и сутрин, и обед, и вечер. Дали основно уикендите, защото хората и седмицата си работят. Значи около 300 души, 400, 500 на седмица на уикенд. Примерно, ако искате да кажете, ако дойдете, ще ви представя. Аз имам един въпрос. Може да ни разкажете малко повече за бизнес структурата?
на вашата организация, за екипите, за това как точно работите, екипи, въобще за бизнеса, от бизнес страната, как е устроено цялото нещо? Добре. Значи, чисто структурно имаме офис в София, както разбрахте, който се занимава с бялата организация, резервации, проекти, проучвания. Отделно имаме база, значи там работят в момента 2-3 души. Зависи какъв е сезона. Отделно, както видяхте, имаме база на реката, където също непрекъснато има вече хора и обслужват. Като не сме през сезона и обслужват поне 2 души, през сезона около 5 души се грижат за... защото там имаме място за хранене, за цялото това нещо. Отделно има, да кажем, няколко екипа. Този екип, който обслужва рафника, значи това са гидовете, които са си вече обучени, професионални, повечето имат или са в процес на лицензиране към тази международната рафтинг федерация, към която ходим на обучение и всъщност и тук се провежда такива обучения, даже утре почва едно такова на нашата река. Тези хора, кажем, са 11, към тях има някои, които се учат в момента. Отделно има 5-6 шофьора на бусове, които са инфраструктурно обслужват нещата. Отделно има тимбилдинг екип, защото доста често, нали, извън рафтинга сме на някои тимбилдинг уикенда или някъде. В един момент има отделен екип за предимата, който обслужва и много от училището. Понякога тези хора се застъпват, значи някой работи в рафтинга и в ски училището. И сега отскоро имаме база на морето и отследваме там има хора, които се грижат и за нея, но нали, работата е сезонна и екипите могат така да кажат, че са структурирани в зависимост от сезона, в зависимост от специфичността на тази дейност, която е за съответния сезон. Да, има хора, които работят постоянно във всички сектори, ама са малко. Не знам кой беше. Здравейте и от мен. Имам един малко, по-скоро може би 2 въпроса. Дълъг ли беше за вас пътя, който изминахте от ранга на наемния служител до това да сте бизнес притежател? И какво ви косваше това в личен план? Благодаря. Ами изложен въпрос. Пътя, че беше дълъг. Така като се обърна назад, всичко се е на един дъх минало. В личен план, ами съответно има своите жертви, защото преди това казах, тази работа е доста обсебваща и нямаш време много за почивка, защото реално ние работиме тогава, когато хората почиват. През уикенда ние работим. След това отиваш в офиса, там вече няма време за почивка също. През лятото мога да кажа, че повече почиваме. За мен е отделността, да кажем, е огромна. Почти през цялото време съм ангажирана с това нещо. Защото се разраства просто и преди това, ако сме работили на едни обороти. А работата е сложна и изисква през целия сезон не се почива. Те, които работят, нали, да, са ангажирани в тази ситуация, те не почиват. 3 месеца или 4, почти въобще. А работата е отговорна, сериозна, освен нали, че изисква физическа подготовка и доста организаторски умения, комуникация с хората, знаете. На всеки човек трябва да му се обърне внимание, за да е доволен. Да си поговори с него, да го усети. И има си жертви, да. Личен план, мога да кажа. Ало? Казвам се Ивайло, искам да ви поздравя за успешното начинание да продължавате в същия дух да се развивате. Интересно ми е как задържате хората мотивирани, когато те са на сезонна работа. Тоест, когато нямате личен, да наречем работник, който е целогодишно
плащате или по някакъв начин го ангажирате, както е никой мотивацията да е всеки сезон при вас и да продължава да извършите тия дейност. Благодаря. Благодаря за въпроса. Всъщност имаме две положения тук. Едните хора работят сезонно, но постоянно. Тоест едни същи хора работят в практика, в училището, ски училището, в сърп училището и за тимбилдингите. Значи има си хора, които непрекъснато са си взели тази. Има хора, които идват само за сезона. Ами как ги поддържаме? Те сами си идват. Има желание. Работата много носи много. На тях им е приятно хората да са доволни, щастливи, да дадат нещо, да направят нещо за някой. Съответно са мотивирани от заплащането, защото се работи на по-високи обороти и разбира се, това се компенсира. И после пък те имат свободно време през другото да си правят каквото искат. Едната част, например, сега от киловете, които идват този сезон, са били в Австрия и са си работили там, каквото са си решили. Или на Банско. И сега вече техният сезон завършва там и те идват тук и започват трябва сезона. Лятото си почиват. И пътуват. Така наречените три класи. Всеки си прави каквото си иска. Но пък имат възможност да се развиват, да пътуват. Аз споменах, че не е лесно. И преди това. Те са такива много, нали, отговорни, смели, решителни хора, имат огромни възможности, но са трудни за управление, точно защото са много свободомислещи и не са свикнали някой, нали, да им казва напред това. Но пък така се получава някакъв баланс, те работят колкото време искат, свършва работа сезона, после са свободни да правят нещо друго. Само на въпрос, че какви са ли бъдещите за организацията, т.е. какво искате да направите още в AdventureNet за бъдещето? Ами всъщност моята идея е да направя цялата тая работа стабилна, защото в момента не е стабилна заради сезонния фактор. Защото основната ни работа е пролетта и лятото, да кажем, рафтинг, по време на рафтинг сезона. През другото време нещата не са точно така. Идеята е цялата тази структура, нали, да си има работа през всички сезони, за да може да се поддържа, защото няма да крия, че има доста трудни моменти. Особено така. В края на единия сезон и началото на другия, всички средства, които сме генерирали, стигат за една година. След това вече всичко се стопява и трябва да започне наново. И е много трудно, защото не може много да се планира, не може много да инвестираш. Другото, което е, сега паралелно с офиса направихме и едно като бар кафе към него. Идеята е, нали, там да има някаква поддържаща дейност, която да е целогодишна, която да помага поне на офиса. И това е всъщност. Да има сезонността да се намали максимално, за да може да сме спокойни и да има някаква стабилност. Съответно, за този процес на развитие на спортния растинг, той също има огромен потенциал за България и сега работиме за федерация, която те бъде към министерството и въобще спорта да се положат едни добри основи и да се развива за бъдеще, защото е много атрактивен, много. Имам един въпрос тук. Може да предложете, че ви организирате тимбилдинг. Кой организира вашите и какво представлява вашите тимбилдинг? Ние по цялото нямаме никакви тимбилдинг. Защото така, ако нямаше средства за тях или нямаше време за тях. После имахме зледния синдром. 4 души работят 4 месеца заедно, нон-стоп. Има доста ситуации, напрежение, конфликти. И в един момент работата като намале, през лятото и привърши,
има един синдром такъв, който всички искат да се махнат и да не са с тях, ни с тези хора, които са били 4 месеца. И нали, това може да се приема за една форма антибиотик. Чувствам се. После като мине този болен период, защото всеки има нужда от почивка, просто остане сам със себе си и да се опомни кой е. Нали, някой няма тази възможност, нали, говоря общо. Се събираме обикновено на море, защото лятото имаме най-малко работа август месец. И всеки прави каквото иска. Тоест на морето имаме търпчилище, лодки, всякакви там. Играят и волейболи. Мисъл, няма програма. Всичко е така. Да няма програма. Да. Имахме опити да ти билдинг, да ти кажа, но с тези хора специално е малко по... Или трябва да се прави... Обмислям го, нали? Не трябва да се прави веднага след сезона, защото има голямо напрежение. Всички са просто много изморени и изтощени. Може би ако се направи по-след време към есента или зимата, ще може да се направи хубав тимбилдинг. А на морето... На морето хората се почиват и се наслаждават. На спокойствие, на неангажираност, така че всеки прави каквото иска. Аз искам да питам дали има още въпроси от публиката. Някой иска да пита нещо? Да, там има една госпожица. Благодаря. Добър ден и от мен. Здравейте. Искам да изкажа моето възхищение към вас лично за това, което сте казали. Имам един въпрос към вас, смисъл той е малко личен и не чак толкова. В смисъл такъв за една жена в 21 век. Ми стана интересно това, нали, вие сте преуспяла, направили сте нещо, постигнали сте нещо, нали, в бизнес план. Това отразило ли се на вашия личен живот, смисъл такъв? Може ли една жена в 21 век да има съпруг, семейство и така нататък, едновременно с това да бъде и бизнес дама, преуспяла жена? Ами то може. Може, ама е трудно. Трудно е, защото аз лично много пътувам, не се спирам. Даже на някои си мисля, примерно като се върна мисъл, окей, защо му отворихме лична тема, ще бъда по-откровена. Си мисля след всички някакви по-сериозни връзки, не, няма проблем. Да кажа, не издържат на моето тепло и в един момент ти им писва или... Или на мене ми писва, но е трудно, сигурно е трудно. Но пък времето се тече и така трябва да се взимат вето по въпроса. Да кажем, че тя е единствената жена във форума. Това наистина заслужава бурни комисии. Искам да ви дам нашата благодарност за участието ви. Сега вече идва редовната почивка, мисля, по програма. Преди да излезем и да почнете ден, искам да поканя с Мирослав Кимчев, ако може да излезе заедно с Жоро на сцената. За една секунда. CTV. Ей, айде, ще да излежа. Знаете ли, може да покажи ти Шара. Това е въпросната грамота. Извиняваме се, че има само с Мирослав Кимчев, ще изпратим специално на Жоро, защото ни изненава днеска. Благодаря. Сега влизаме в по-дълбоките години на инвестирането от тук нататък. Следващия лектор е господин Любен Белов, който в момента стартира доста сериозен фонд и е доста един от най-големите интернет предприемачи в България в IT-сферата. Той ще говори от 2015, затова ще ви помоля да не изпускате тази лекция и да се опитате да дойдете на време. Приятен обяд! Здравейте, аз съм Дейчи от екипа на Стартъп и в момента имам удоволствието да интервюирам единствената жена, гост-лектор на конференция. На конференцията, здравейте. Здравейте. На мен ми беше много интересно, докато ви слушах. Какво ви мотивира
да правите това, с което занимавате? По принцип аз много харесвам дейностите, които организираме лично за себе си. И другото, което е това, че хората са доволни и са щастливи, се разтоварват, почиват си, зареждат се, усещат някаква различна емоция, като идват и се забавляват. А как точно решихте да се занимавате с това, тъй като знаем, че за такава дейност като вашата се изискват много мъжки качества, като сила на духа, издръжливост, упорство. За една жена знаем, че ние сме по-емоционални и по-слабохарактерни за някъде. Това пречеше ли ви до някаква степен или напротив даваше ви стимул? По-скоро това, което ме мотивира и така стимулира, е това предизвикателство. Нали? Всеки като има предизвикателство, знаете, мобилизира се и действа. Със сигурност има доста и трудни моменти, и точно когато става въпрос за твърди и бързи решения и огромно количество работа, нали, организация, която трябва да се свърши, няма време и всичко се прескача. Това нещо е неизбежно. Но пък аз съм доволна и щастлива от това, което правя наистина. Получавате ли обратна връзка от хората, които идват при вас и забавляват? Защото това са много силни изживявания и естествено много хора сте направили щастливи до сега. Сигурна съм в това. Получавате ли обратна връзка от тях? Да, със сигурност още на самото, непосредствено след самото изживяване. Нали? Те всички казват, коментират, екзалтирани, супер беше, доволни сме, много яко беше. Със сигурност има хора, които по мейла ни пишат или ни се обаждат и казват, супер сме, доволни, нали? Благодариме. Особено в началото аз лично имах повече време да се занимавам и ангажирам, нали, с самото провеждане и с всички хора по-отделно. Впоследствие вече, нали, нямам това време и възможност. Много често идват в офиса поздрави за този гид, който е бил, нали, с тях, съответно, защото те са хората, които са били близо до тях и те са направили изживяването им. Супер. И така. По реакциите от публиката ни стана ясно на всички, че със сигурност много други от участниците тук на конференцията може би пак ще видите с тях. Най-вероятно сигурна съм поне в това. Така че много ви благодарим за участието. Беше изключително интересно. И аз се радвам и наистина това, което ме кара да съм щастлива, е, че имаш интерес и хората, нали, се заинтересуваха и видимо проявиха интерес. Абсолютно.